learningphrases.com YouTube каналыма жазылгыла, сураныч. Укмуш көрүнөсүң. Изглеждаш ослепително. Изглеждаш ослепително. Изглеждаш ослепително. Киену адатыңды жактырам. Харесвам стила ти. Харесвам стила ти. Харесвам стила ти. Өзүң менен сыймыктанышың керек. Трябва да се гордееш със себе си. Трябва да се гордееш със себе си. Трябва да се гордееш със себе си. Мамилен жакты. Харесвам отношението ти. Харесвам отношението ти. Харесвам отношението ти. Жакшы угарман экенсиң. Ти си прекрасен слушател. Ти си прекрасен слушател. Ти си прекрасен слушател. Жилмайшыңды жактырдым. Харесвам усмивката ти. Харесвам усмивката ти. Харесвам усмивката ти. Шумдук екенсиң. Ти си чудесен. Ти си чудесен. Ти си чудесен. А тын жакты. Харесвам името ти. Харесвам името ти. Харесвам името ти. Үнің сонун екен. Твоят глас е невероятен. Твоят глас е невероятен. Твоят глас е невероятен. Ачык айкын сүйлөгөнүң жагат. Харесвам твоята откровенност. Харесвам твоята откровенност. Харесвам твоята откровенност. Чын еле кыйын экенсиң. Ти си наистина силен. Ти си наистина силен. Ти си наистина силен. Жаңы чач суктандырат. Харесвам новата ти прическа. Харесвам новата ти прическа. Харесвам новата ти прическа.
Мага үмүт бердиң. Даваш ми надежда. Даваш ми надежда. Даваш ми надежда. Кайратыңа суктанбаш кыйын. Восхищавамся на куражите. Восхищавамся на куражите. Восхищавамся на куражите. Барыбызга илхам бересің. Ти си вдохновение за всички нас. Ти си вдохновение за всички нас. Ти си вдохновение за всички нас. Чин сүйлөгөнүңдү барктайм. Оценявам твоята искреност. Оценявам твоята искреност. Оценявам твоята искреност. Сонун тамашакөйлүк сезимиң бар. Имаш отлично чувство за хумор. Имаш отлично чувство за хумор. Имаш отлично чувство за хумор. Сени билгеним үчүн өзүмдү ийгиликтүү сезем. Счастливец сам, че те познавам. Счастливец сам, че те познавам. Счастливец сам, че те познавам. Сонун життанасын. Ти миришеш наистина прекрасно. Ти миришеш наистина прекрасно. Ти миришеш наистина прекрасно. Сени ойлорумдан кетире албадым. Не мога да спра да мисля за теб. Не мога да спра да мисля за теб. Не мога да спра да мисля за теб. Аябай акылдуу экенсиң. Ти си толкова умен. Ти си толкова умен. Ти си толкова умен. Басканың жагат. Харесвам начина, по който ходиш. Харесвам начина, по който ходиш. Харесвам начина, по който ходиш. Дайым кадай сонун көрүнөсүң. Изглеждаш зашеметяващо, както винаги.
Изглеждаш зашеметяващо, както винаги. Изглеждаш зашеметяващо, както винаги. Кантип ой жүгүрткөнүң жагат. Харесва ми начина, по който мислиш. Харесва ми начина, по който мислиш. Харесва ми начина, по който мислиш. Инак досум сун. Ти си истински приятел. Ти си истински приятел. Ти си истински приятел. Өзіңді алпарған мүнөзің жағат. Харесвам твоята енергия. Харесвам твоята енергия. Харесвам твоята енергия. Барыбызга тең жакшы үлгүсүң. Ти си чудесен пример за всички нас. Ти си чудесен пример за всички нас. Ти си чудесен пример за всички нас. Өзіңі ішенгеніңе суқтанам. Харесвам твоята увереност. Харесвам твоята увереност. Харесвам твоята увереност. Ең сонун ойлорду сунуштайсың. Ти имаш най-добрите идеи. Ти имаш най-добрите идеи. Ти имаш най-добрите идеи. Тиришип, максатыңа жеткениңе суктанбаш кыйын. Восхищавам се на упоритостта ти. Восхищавам се на упоритостта ти. Восхищавам се на упоритостта ти. Сендей ечким жок. Ти си толкова уникален. Ти си толкова уникален. Ти си толкова уникален. Видеоларың сонун екен. Обичам видеата ти. Обичам видеата ти. Обичам видеата ти. Чын эле өзгөчө адам екенсиң. Ти си наистина специален.
Ти си наистина специален. Ти си наистина специален. Сени сүйүп калбадымбы? Влюбен съм в теб. Влюбен съм в теб. Влюбен съм в теб. Күн нурумсун. Ти си лъч слънчева светлина. Ти си лъч слънчева светлина. Ти си лъч слънчева светлина. Ушундай кокустан чечимдериң жагат. Възхищавам се на спонтанността ти. Възхищавам се на спонтанността ти. Възхищавам се на спонтанността ти. Сени менен суктанбаш кыйын. Ти си неустоим. Ти си неустоим. Ти си неустоим. Кызыгып жасаганың сонун экен. Харесва ми твоя ентусиазъм. Харесва ми твоя ентусиазъм. Харесва ми твоя ентусиазъм. Те келечекти көрүп, ага жараша аракет кылган адам экенсиң. Ти си визионер. Ти си визионер. Ти си визионер. Оптимизмин укмуш. Възхищавам се на оптимизма ти. Възхищавам се на оптимизма ти. Възхищавам се на оптимизма ти. Азыр сени кучакташым керек. Сега заслужаваш прегръдка. Сега заслужаваш прегръдка. Сега заслужаваш прегръдка. Сени менен чогуу убакыт өткөрүүнү жакшы көрөм. Наистина обичам да прекарвам време с теб. Наистина обичам да прекарвам време с теб. Наистина обичам да прекарвам време с теб. Дайым ушундай акпейил адамсың. Ти си винаги толкова добър. Ти си винаги толкова добър. Ти си винаги толкова добър.
жаңы бут кийимиңди жактырдым. Обичам новите ти обувки. Обичам новите ти обувки. Обичам новите ти обувки. Сенин алдыңдағы келечегин жарқын. Имаш светло бъдеще пред себе си. Имаш светло бъдеще пред себе си. Имаш светло бъдеще пред себе си. Қызықтуу ойларды ойлоп тапқаныңа суқтанам. Обичам твоята креативност. Обичам твоята креативност. Обичам твоята креативност. Кайратту аял экенсин. Ти си силна жена. Ти си силна жена. Ти си силна жена. Бири-бирибизди тапканыбызга разымын. Радвам се, че се открихме един друг. Радвам се, че се открихме един друг. Радвам се, че се открихме един друг. Аябай келишимдүү адамсың. Ти си много привлекателен мъж. Ти си много привлекателен мъж. Ти си много привлекателен мъж. Сени көргөнүмө аябай кубанычтамын. Толкова се радвам да те видя. Толкова се радвам да те видя. Толкова се радвам да те видя. Дене фигуран шумдук. Имаш невероятно тяло. Имаш невероятно тяло. Имаш невероятно тяло. Сага суктанам. Възхищавам ти се. Възхищавам ти се. Възхищавам ти се. Атайенен сениминен аябай сыймықтанышат го? Твоите родители сигурно се гордеят с теб. Твоите родители сигурно се гордеят с теб. Твоите родители сигурно се гордеят с теб. Сага ишенем.
Вярвам ти. Вярвам ти. Вярвам ти. Жылмайшың дайым менің маңайымды күтүрет. Твоята усмивка винаги ме прави щастлив. Твоята усмивка винаги ме прави щастлив. Твоята усмивка винаги ме прави щастлив. Муну кыла аласың, билем. Знам, че можеш да го направиш. Знам, че можеш да го направиш. Знам, че можеш да го направиш. Менин ең сүйікті тасма ойыншысысың. Ти си моята любима актриса. Ти си моята любима актриса. Ти си моята любима актриса. Сүйлөшү мүнөзүң жагат. Обичам начина, по който говориш. Обичам начина, по който говориш. Обичам начина, по който говориш. Сени ак пейлдүү адам катары билишет. Имаш репутация на добър човек. Имаш репутация на добър човек. Имаш репутация на добър човек. Таанышканыбызга аябай кубандым. Толкова се радвам, че се срещнахме. Толкова се радвам, че се срещнахме. Толкова се радвам, че се срещнахме. Кереметтүү көрүнөсүң. Изглеждаш феноменално. Изглеждаш феноменално. Изглеждаш феноменално. Елдин алдында сүйлөө жөндөмдүүлүгүңө суктанам. Възхищавам се на риторическите ти умения. Възхищавам се на риторическите ти умения. Възхищавам се на риторическите ти умения. Борду адам екенсин. Ти си толкова мил. Ти си толкова мил. Ти си толкова мил. Акцентин укмуш екен.
Харесвам акцента ти. Харесвам акцента ти. Харесвам акцента ти. Ошол көйнөгүңдө сонун көрүнөт экенсиң. Изглеждаш фантастично в тази рокля. Изглеждаш фантастично в тази рокля. Изглеждаш фантастично в тази рокля. Сени сүйүп калдым. Обичам те. Обичам те. Обичам те. Сонун бийчи екенсиң. Ти си невероятен танцор. Ти си невероятен танцор. Ти си невероятен танцор. Сага ишенем. Вярвам ти. Вярвам ти. Вярвам ти. Табитин барикен. Имаш добър вкус. Имаш добър вкус. Имаш добър вкус. Ишти аткара алгандыгыңа ишенип колдойм. Аз вярвам в теб. Аз вярвам в теб. Аз вярвам в теб. Аябай таланту сонун ырчы екенсиң. Ти си невероятно талантлив певец. Ти си невероятно талантлив певец. Ти си невероятно талантлив певец. Сени менен сыймыктанам. Толкова се гордея с теб. Толкова се гордея с теб. Толкова се гордея с теб. Дүйнө жүзүндөгү эң сонун апасың. Ти си най-добрата майка на света. Ти си най-добрата майка на света. Ти си най-добрата майка на света. Сени көргүм келет. Искам да те видя. Искам да те видя. Искам да те видя. Сенин
көңілдүү мамилең жок турат. Щастието ти е заразно. Щастието ти е заразно. Щастието ти е заразно. Сенин койнуңда жатқым келет. Искам да те гушна. Искам да те гушна. Искам да те гушна. Ухмуш атасын. Ти си изключителен баща. Ти си изключителен баща. Ти си изключителен баща. Сага жардам бергим келет. Искам да ти помогна. Искам да ти помогна. Искам да ти помогна. Сен ушунчалык сулуусун. Толкова си сладък. Толкова си сладък. Толкова си сладък. Көздөрүңө суктанам. Обичам очите ти. Обичам очите ти. Обичам очите ти. Аябай тамашачил екенсин. Толкова си смешен. Толкова си смешен. Толкова си смешен. Сени өпкүм келет. Искам да те целуна. Искам да те целуна. Искам да те целуна. Модел болушуң керек. Ти трябва да станеш модел. Ти трябва да станеш модел. Ти трябва да станеш модел. Сени менен чогуу ишти жагат. Обичам да работя с теб. Обичам да работя с теб. Обичам да работя с теб. Сени курчаган адамдарга кубаныч алып келесин.
ти носиш щастие на тези около теб. Ти носиш щастие на тези около теб. Ти носиш щастие на тези около теб. Сени бактылуу кылгым келет. Искам да те направя щастлив. Искам да те направя щастлив. Искам да те направя щастлив. Менин каарманымсын. Ти си моят герой. Ти си моят герой. Ти си моят герой. Сени менен үйлөнгүм келет. Искам да се оженя за теб. Искам да се оженя за теб. Искам да се оженя за теб. Аябай ажарлуусун. Толкова си очарователен. Толкова си очарователен. Толкова си очарователен. Сени менен чогу жашагым келет. Бих искал да живея с теб. Бих искал да живея с теб. Бих искал да живея с теб. Укмуштуусун. Оставяш ме без дъх. Оставяш ме без дъх. Оставяш ме без дъх. Сендей болгум келет. Искам да бъда като теб. Искам да бъда като теб. Искам да бъда като теб. Сени менен болгум келет. Искам да бъда с теб. Искам да бъда с теб. Искам да бъда с теб. Менин жашоомдун нурусун. Ти си любовта на моят живот. Ти си любовта на моят живот. Ти си любовта на моят живот. Сонун мугалимсин.
Ти си отличен учител. Ти си отличен учител. Ти си отличен учител. Мени менен сүйлөшкөнүң үчүн рахмат. Благодаря, че разговаря с мен. Благодаря, че разговаря с мен. Благодаря, че разговаря с мен. Колдооң үчүн рахмат. Благодаря за подкрепата. Благодаря за подкрепата. Благодаря за подкрепата. Көмөк көрсөткөнүң үчүн рахмат. Благодаря за помощта. Благодаря за помощта. Благодаря за помощта. Көңүлдүү сөздөрүң үчүн рахмат. Благодаря за милите ти думи. Благодаря за милите ти думи. Благодаря за милите ти думи. Менин видеомду көргөнүң үчүн рахмат. Благодаря, че гледа моето видео. Благодаря, че гледа моето видео. Благодаря, че гледа моето видео. learningphrases.com YouTube каналыма жазылгыла, Сураныч.